Последните 20 години изгубени ли са в контекста на това да повишим доверието на индустрията в клиента, т.е. в очите на клиента, или по-скоро са някакъв нормален път, в който не може да очакваме кой знае какъв прогрес за само 20 години? Дали хората са се адаптирали към промяната на пазара или са променяли пазара? Аз не мога да повярвам, че някои си мислят, че ние сме толкова влиятелни. Някакви супергерои, които влияят върху цените. Има ли печеливша формула за това всъщност клиента да разбере, че ти можеш да му дадеш екстра добавена стойност, освен или да му продадеш имот, или да му намериш имот? Здравейте на всички! Добре дошли в епизод 175 на следващото ниво Щелян Георги, и днес на гости при мен е не кой да е, а изпълнителният директор на Адрес недвижими имоти Гергана Таникиджиева. Гери, здравей! Здравей! Добре дошла, благодаря ти за времето, което отделяш, за това да поговорим по няколко интересни теми. Как те намирам днес? Как са нещата при теб? Добро настроение. Супер, много се радвам. Висока енергия, така че се надявам да бъдем полезни на аудиторията. Чудесно. Трябва да ви кажа, че днес в моята глава си представям, имайки предвид кой е събеседника ми, познавайки разговори, които сме водили с нея. За мен лично моята представа е, че създадем наистина един, смело мога да кажа, епичен разговор, защото съм подготвил много интересни въпроси, в които можем с Гери да влезем в дълбочина, но ще оставя точно толкова открехната завесата и направо ще почнем, Гери, за да дадем нашата гледна точка за нещо, което не много често се говори на пазара, и може би ако трябва да си говорим за недвижими имоти, ако трябва да погледнем в пресата, ако трябва да погледнем в социалните мрежи и така нататък, като кажем недвижими имоти, основните думички, които се спомена, обикновено са брокер, балон, комисионни. Тук наскоро почва да се говори за професори, доценти, нали, те също така се прикачиха към недвижимите имоти. Но има един друг нюанс, на който наистина искам да обърнем внимание. Може би това е повече хората, защото нали, всеки един пазар се съставя от хора, еволюцията през годините, през които преминахме. Но преди това искам да те попитам нещо така, чисто за интро да направим на епизода. За тебе лично, имайки предвид името на нашия подкаст Следващото ниво, като чуеш Следващото ниво, каква е първата асоциация, която идва в главата ти? За какво се сещаш веднага, като чуеш Следващото ниво? Извън контекста на това предаване. Интересен въпрос, извън изцяло темата, по която сме се готвили. То е така, за да разчупим винаги с това влизаме. С това влизаме. Преглеждайки какво правиш. Да, то разбира се, отговорът всеки е различен, но ме интересува наистина какво е в главата на хората следващото ниво. Просто като интерес. За мен следващото ниво в бизнеса, ако трябва да си говорим за бизнеса, е да има толерантност и отговорност. Нещо, което го няма, нали, то чисто човешки го няма. Няма толерантност към мнението на другия и няма и отговорност към това, което правиш. Така че следващото ниво в бизнеса, което ми се иска да се случва, е това. Да бъдем толерантни и да бъдем отговорни към това, което правим. Мисля наистина в десетката, буквално в контекста на това, което аз бих могъл да приема като наистина много готин отговор, защото може би в голяма степен хората биха се фокусирали върху пари, хората биха се фокусирали върху успех. Обаче аз ви казах, че е наистина интересен разговор, защото вижте Гери къде стреля. Стреля в отговорност, стреля в толерантност, стреля в взаимно уважение. Това много ми хареса. Супер, много ми хареса. Дай да погледнем пазара на недвижими имоти от еволюционна гледна точка. Нека да тръгнем от там. Твоите разсъждения на тема, ти представляваш всъщност най-голямата група от компании в България, свързани с пазара на недвижими имоти. Това нещо респективно върви с много години опит, натрупан назад във времето. Тоест, дори ако си говорим за данни, при вас стоят наистина най-много данни, не само като сделки, като някакви метрики на този пазар, и данни въобще за поведение, за еволюция, за всичко. Вие сте правилните хора, точните хора, с които трябва да се говори на тема еволюция. Поглеждаме назад и примерно от 2003 година. Няма социални мрежи, няма смартфони, аз ги наричам тъпфони, с тези слушалки, които бяхме.
Няма буквално нищо, което да касае дигитална част на бизнеса. В смисъл всичко е някакъв тежък хардуер на хартиен носител. След това стигаме до 2024 година, в която живеем тук, буквално на дисплеите си, и респективно от един телефон, слушалка, дори понякога стационарен, един вестник с обяви, преминаваме към 2024 година, в която целият бизнес е онлайн. Немалка част от бизнеса се случва пред дисплеите на телефоните, дори един много наложен тренд вече, това е режисиране на всякакви видове постановки, театрални сцени и така нататък, за да може брокерите да намерят начин да комуникират със своите аудитории. И много би ми бил интересен твоя поглед в този 20 годишен прозорец, всъщност какво се случи, какво беше тогава, какво е сега и как може да интерпретираме всичко това нещо за пазара. Ами аз мога да кажа, че много неща са се променили и много неща не са се променили. Те са останали същите. Това пазар, той съществува в България от малко повече от 30 години, като цяло и е в Щатите много повече от 100 и този пазар е нединамичен. Той не се променя. Самата сделка не се променя. Тя си е такава, каквато я помня от преди 18 години, когато аз съм започнала. Такава е сега сделката с много малки дигитализации. Нали? Примерно 2020 година така не натисна COVID, че се наложи да можем да вадим вече схеми онлайн и УВТ-та дистанционно. Преди това всичко си беше така с... Тоест нямаше много промени там, всъщност, до преди 2020. И сега няма. Да. И сега няма. Може да си улесниш живота, но много често забележи брокерите не си улесняват живота. И на тях им е готино да чакат по институциите. Така че пазара като пазар не се е променил особено много. Няколко години по-назад във времето се говореше, че могат бързо и лесно да се случват изделки с блокчейн, но това се остава в няколко щата в щатите и може би са един много малък процент сделки, които се случват. Всичко се случва по каналния ред, такъв какъвто се е случвал преди 30 години, преди да съществува бизнеса с имоти, така както са се случвали сделките и преди това, преди да има брокери. Това, което не се е променило необходимостта на клиентите от отношение. Отношение да имаш преди 30 години към тях и информация, която да им даваш, и отношение, каквото да им даваш сега. Това не се е променило още. Имиджа на професията не се е променил. И тогава те са били неприятни, досадни, измамни. Аз съм споделяла в моя опит, че аз в началото имах усещането, че когато клиентите имаха уговорка за среща с мен, очакват да видят на среща си идиот, полуидиот или измамник. Да. Чувал съм част от тази история. 18 години, преди 30 най-вероятно е било още повече и сега в момента не е по-различно. За хората не харесват брокери. Клиентите не харесват брокери. За тях те са хора, които вършат невидима работа, не я усещат, не я разбират и в голяма част от случаите най-вероятно е така. Добре, аз ще се вмъквам, нали, защото да не става някакво такова телевизионно интервю и няма как. Да. По-скоро ще меся въпрос, защото ти като казваш нещата и ми излизат много неща, но ето ти казваш хората, нали, т.е. това не се е променило, продължават да не харесват брокери. В същата степен ли не харесват брокери, пак се обръщам към теб като представител на тази група, нали, имайки най-много данни, наистина на ниво взаимоотношение клиент-брокер, до същата степен не харесват брокера или индустрията е свършила някаква работа за подобряване на имиджа и хората сякаш една идея малко по-спокойно се чувстват в присъствието на брокер. Обаче смятам, че повече не харесват брокера. Това е моето мнение по въпроса, защото до брокер се е докосвал голяма част от хората. Всеки втори, трети или се е докосвал до брокер по някаква линия или е бил брокер. И има направо такъв опит да печели лесни пари, както се казва в този бизнес. Но въпрос на... Дори не знам на какво е, за да се промени отношението към бранша. Не е въпрос на закон, не е въпрос на легализация. Определено не е закон, въпрос на отношение, е въпрос на налагане на отношения. Въпрос на... не е на мода.
защото не мога да го направиш. Ето, дори част от модерните неща отблъскват клиентите. Но пък преди 15 години гледаме, че когато е правилно проучване за високо доверие на професии, какво искаш да работи твоето дете или какво би искал ти да работиш. Преди 15 години в топ 5 на най-харесваните професии са били медничарите. Сега в момента... Това къде е това проучване? България. Да. Okay. Сега в момента медничарите са доста назад, така че можем да се надяваме, че с нашето поведение и с нашата помощ към клиентите някога може да се наредим в предпочитаните професии за родителите, за техните деца. Добре, това означава ли, че последните 20 години, не говоря за 30, защото да речем, че първите 10 години е имало така някакво наместване на пластове и така нататък, но последните 20 години горе-долу знаем какво правим като индустрия. В смисъл имаме някаква идея, понаучили сме се, вече почваме да работим с онлайн информационни източници, четем, гледаме семинари, ходим на обучения, на конференции и така нататък. Даже почваме да правим вече конференции. Имаме някаква идея, уж какво търси клиента. И сега всъщност тези последните 20 години изгубени ли са в контекста на това да повишим доверието на индустрията в клиента, т.е. в очите на клиента, или по-скоро са някакъв нормален път, в който не може да очакваме кой знае какъв прогрес за само 20 години? Ами сега бих ти отговорила така, колко човека са в бизнеса от 20 години? За да могат да разглеждат еволюцията на клиента. Не знам дали 30% от бранша е повече от 10 години. А последните 10 години пазара е така. Нали? Те са с усещането, тези хора, които работят последните 10 години, са с усещането, че пазара е такъв. Ти можеш да си избираш с кой клиент да работиш. Все по-често обученията, които правят брокерите от онлайн страниците си, каналите си са, аз решавам дали ще работя с този клиент. Аз му казвам, моите правила са такива, пък ти ако искаш. И ако това са 3 клиента, или както 2009 година телефона не звънеше, да. Даже 13-та окей, 10-та, 11-та, да. Тогава вече трябва да дадеш някаква друга стойност, защото те са в момента клиентът трябва да му даде на него стойност, която да бъде финализирана накрая с сделка. Така че, ако погледнем колко хора са били последните 20 години на пазара, не знам дали можем да обобщим, че всички знаят какво правим. Добре, а тези... Защото наистина ти си права, аз не мога да дам какъвто и да било процент. Какъв процент от... Да речем, хващаме 10 000 брокера в София, 10% са 1000, абсурд, никакъв шанс. 5% са 500, т.е. не знам дали има 3-5% от хората, които активно днес са на пазара, които са от 20 години. И аз не знам. Да. Не знам какъв е. Да, но да речем, че са 3%, айде. Това са 300 човека, които имат 20 годишен опит и реално са минали през тази цикличност, за която ние си говорим с тебе, и реално той може да предаде на хората опит. Сега дали всички обаче хора, които са от 20 години на пазара, предават опит и могат да предават опит и искат да предават опит. Всъщност това е много важно. Дали хората са се адаптирали към промяната на пазара или са променяли пазара. Защото често биваме обвинявани брокерите, че ние надуваме балона, че ние надуваме цените, че ние променяме пазара. Истината част няма такова усещане. Аз не мога да повярвам, че някои си мислят, че ние сме толкова влиятелни, че можем да променяме пазара. Не ни изкарват супер адаптираме, точно така. Някакви супергерои, които влияят върху цените. Ако беше така, щеше да е чудесно, обаче истината не е такава. По-скоро ние се адаптираме. Има някакви хора в нашата компания, може би повече от 5% от хората са на 20 години и част от тях се адаптират много бързо, биват иновативни, променят се. Това, което е било 2003 в момента 2024 за тях почти е забравено, но има такива, които се стоят в 2003 година и тях пазара ги изхвърля. Рано или късно и то, ако погледнеш, такъв е живота. Промяната се случва въпреки теб. Искаш, не искаш, ти можеш в началото да я успорваш, може да я отбягваш, може да я отлагаш, но рано или късно промяната се случва. Естественият подбор е безкомпромисен. Абсолютно. И по-правилно е да се огледаш и да виж, тук някаква промяна се случва, да взема се адаптирам от сега. И да се адаптирам. Когато си правих дисертацията, и имах някакъв такъв абзац за адаптацията на брокерите, точно в контекста на промяната на еволюцията на пазара, и за да илюстрирам защо адаптацията е важна, реших да направя някакво изброяване за това
може би последните 15 или 20 години, какво много общо се е случило, което е придвижило различни процеси в различни посоки. И аз само почвам да пиша, нали, тръгнах си от обявите и вестниците стандартно и приключих в някакви точно метавселената с крипто сделките и така нататък. И те се събраха 2 страници и нещо изреждани. И аз даже за себе си такъв, вау, то наистина си изисква да си адаптивен, за да седиш on the edge of the market, както казват бабите в Шотландия, както обичам да казвам. Тоест да, тази адаптация, което всъщност доведе наистина до факта, че дори да има хора, които са 20 години на пазара, ако те не са готови да се адаптират, да споделят, ние не можем да създадем тази приемственост и те да научат хората, които пък сега влизат на пазара или при 5 години, какво точно трябва да направим, за да подобрим имиджа на този бранш. Къде ни е полезният ход? В тази посока трябва да работим. Имаме ли? Не може да нямаме полезен ход, нали ясно е? Би трябвало във всяка ситуация. 30 години на този пазар. Надявам се следващите 30 да продължаваме да бъдем лидери. И това, което за мен е важно, е, че няма резки промени. Просто има криза или ситуация или промяна, към която ти трябва да се нагодиш, за да можеш да продължиш да вървиш напред. Но полезният ход е да не отричаме. Защото какво правят сега младите? Това, което кажа в младите, казвам, като казвам неопитни в бизнеса, те казват, сега всичко старо не работи. Ей, тук ще ти снимам 2 видеа, ще разказвам някакви неща на достъпен език и аз съм твоя брокер. Аз съм твоя човек, аз съм този, който ще ти донесе стойност за сделката, ама клиентът това не го интересува. Клиентът продавач, истинския продавач, има необходимост да продаде и на него му е важно кой ще му продаде и кой ще му защити добра цена. Купувача има нужда да купи, кой ще го подкрепя през целият този процес, при който той ще мине. Много често с годините ставаме цинични. И това, което е важно, е този цинизъм в един момент да седнем, да го преосмислим, да го намалим и да го почнем от начало. Ще ставаме цинични като лекарите. Сега идва се едно. Насреща един клиент и аз като джипито си казвам, това пък, нали, ужасно глупав. Не знае ли, че за главоболие може да пие аналгин? Не знае ли, че за температура трябва да пие парацетамол? Не знае ли, че за болки в корема трябва да пие спазмалгон? Не знае. То ако знае, няма да е дошъл при мен. Но с рутината, с времето, с броя сделки, повечето смятаме, че това всеки трябва да го знае. И се отнасяме с човека, не обяснявайки му какъв ще е процеса, не подкрепяйки го, не давайки му отношение. Сега ти тук мене ме остави, нали? Аз си знам моята работа, ти си дай документите или гледай, търси имоти. След третия оглед, младите брокери след третия оглед се отказват, ако клиента не е купил. А преди 2019 какво правиха? Направих един траен клиент в компанията, в която 25 брокера бяха подложени на таен клиент. Те 25 брокера, само един се беше обадил на клиента си, за да му предложи втори вариант на предложение, да го покани на среща, и един му се беше обадил, какво стана, ще го купуваш ли този апартамент? И ако не, чао, ти не си моя клиент. И това се случва последните години супер много. Това е интересен експеримент, само искам да го повторим. Тайният клиент звъни по оферта. Тайният клиент звъни по оферта, така. Да, на 25 различни оферти, 25 различни брокера, и изследвате поведението на всеки, де-факто дали ще фоллоапне клиента за следващи имоти или само ще му отвори неговия си имот. Къде е проблема, че има ужасно много купувачи на пазара, защото 2019 беше най-активната на купувачи година. Тогава за един имот имаше 3 купувачи. Това са огромно количество клиенти, а брокерите работят с малко клиенти. Какъв е проблема? Проблема е, че са много. Просто той работи с имота си брокер. Нали, част от тях разпознават само по цифрите на телефона, че той не е сериозен, няма да купи. Нали, така, по-малката част, по-сериозно те използват кристални топки, за да разгадават, че купи или няма да купи. Това е често срещана практика. Разбира се, тя и сега съществува. Точно така, сега съществува. Окей, връщам те няколко изречения назад. Ти казваш, малко преди цинизма го каза, ще каза да бъдем по-практични или по-прости неща. Тоест продавач иска да продаде и има нужда от някой, който да му защити интереса, да му определи цената, да му прави документи и така нататък. Купувач респективно иска да купи, иска някой, който да върви с него. Обаче аз те спирам до първата част на изреченията. Много често изглежда на пазара и в очите на брокерите, че продавача просто иска да продаде, т.е. втората част на изречението няма. Нали, един вид
той все още не вижда стойността, която може да му даде брокера, индустрията и така нататък. И затова продължението на изречението от сорта на но търси някой, който да му защити интереса, да му определи цената, да му направи маркетинга и така нататък. Той не го знае и спираме до продавач, просто иска да продаде. И затова, примерно, като отидеш на среща с продавач, нека ви разкажа какво може да ни... какво ще ми разкажеш? Аз искам да си продавам имота. Ти цената, продавай, нали си голям разбирач. Респективно отиваме при купувачите. Купувача пък има оговорка с първи брокер, втори, нали, да му е личен брокер, това да му е личен брокер, да му е личен брокер. Накрая личните брокери разбират как купувача на другия ден още е звънал на 10 други оферти, защото купувача не го интересува личния му брокер, а го интересува имота. И ежедневно продължаваме да чуваме въпросите от страна на купувача. Добре, аз мога ли да си звънна на моя брокер и той да прозвъни офертата? Тоест тук имаме все още супер ниско ниво на информираност, очевидно, на обществото, че той може да си има брокер и може той да звънне на офертата, вместо той да трябва да звъни на 20 различни брокера и 20 различни брокера му казват 20 различни неща и така нататък. Затварям въпроса. Продавача иска ли просто да продаде и купувача търси ли просто имоти, или според вас и според теб те вече осъзнават, че има следващо ниво, ето виж следващото ниво на обслужване, което могат да получат. Тоест не просто продай ми имота и намери ми имот, а има друга добавена стойност, която може да дава брокера. Истината е, че това могат да го очакват само хора, които се правят втора, трета, четвърта, пета сделка. И то с брокер може би? С брокер, без брокер, зависи от опита им. Okay. Защото аз мога да дам много неща, като опит от личния си пример, в тая връзка, но да ти отговоря конкретно на въпроса. Mm-hmm. Те няма как да имат те очаквания, ако ти не отидеш и не им кажеш какво ще направиш за тях. Okay. То въпрос не е само да кажеш. Защото когато продавачът ти каже, че иска да продава, дава ти един имот, дава ти една цена и аз съм с усещането, че ние в 95% се превръщаме в маркетингова агенция. Okay. Сега тук ще те снимам един страхотен клип. Или сега ще ти изпея една песен тук в имота и ще я пусна да се върти. Или, добре, това лошо ли? Аз не казвам, че е лошо. Скоба, само извинявай, че те прекъсвам. Аз не казвам, че е лошо. Обаче защото това е важно. Може би втория етап. Добре. На първо място това, което аз бих правила за моите клиенти или искам моите брокери да правят за моите клиенти, е да погледнат имота и да си кажат кои са клиентите, които ще купат този имот. Супер. Сега, да видя имам ли ги аз в моята база данни, нямам ли ги в моята база данни, посвърша малко истинска работа. След това мога да се забавляваме с маркетинга. Okay. Но ако почнеш, вече в натрупания си опит във времето, като дойде брокер, като почне да ми разказва какви маркетингови неща. Сега се съжалявам, аз искам да работя с брокер. Ако исках да работя с маркетингова агенция, има много на пазара. Ще се избера. Но искам да работя наистина с брокер, който ще ми дава стойност. А не такъв, който ще ми пусне имота в реклама и ще чака купувача сам да го намери. Това мога да го направя и аз добре сам. Окей, т.е. говорим ли за цялостна стратегия, това, което коментираш? Т.е. първо дефиниране на някаква целева група, на хора, които ще таргетирам, на хора, които ще търся и след това вече на следващото място евентуално да се забавляваме, както казваш. Така, за един цялостен процес, в който първия един месец има истинска работа, hard work, в която да продадеш този имот. Сега за купувача. Анализи, подготовка, конкуренция и така нататък. Купувача си търси имот. За него е важно имота да е евтин. Няма значение каква стойност ще има. За купувача къде ще му изпеем песничка? Въпросът е купувача да му... не можем, нали? Да, купувача, не знам. Не знам, може и да намерим. Нали? Там не сме твърде, така да кажа, иновативни и амбициозни в това да стимулираме купувачите. И това си има причина. Просто купувачите са много. И брокера си казва, ако не си ти ще е следващия. Без да го интересува, че човека, с който се е видял на среща, той има някаква необходимост. Дали му се е обарил, защото е харесал имота, който той е рекламирал. Дали му се е обарил, защото той работи в много голяма компания или компания, която има институционално значение. За този бизнес и за клиента е важно да има някаква сигурност. Дали защото някой го е препоръчал, защото това, което също не се е променило преди 30 години и тогава и сега препоръките. Тогава работеше офиса на улицата, вестника е малко по-късно. На по-късен етап се създава този бизнес с това да си пишат във вестника и ако погледнеш реално вестниците с обявите все още ги има. Обаче колко брокера гледат вестника с обявите? Не го гледат. А във вестника с обявите все още пише търся. Търся апартамент в Люлин за 20 000 евро. Няма такъв.
Нали, ти отдавна си изостанал с това търсене, но този човек трябва да му се покаже. Да му се покаже къде може да си купи имот за 20 000 евро. И за мен винаги е било важно, когато избирам да работя с клиенти нали, и започвам някаква работа с клиенти, да му отделя време на този човек, пък той да реши след това ще работи ли с мен, няма да работи с мен. Да, това исках да питам, за да преминем към следващата тема, именно има ли печеливша формула за това всъщност клиента да разбере, че ти можеш да му дадеш екстра добавена стойност, освен или да му продадеш имот, или да му намериш имот, но ти го каза, да му отделя време. Има една много малка крачка. Едното е просто говорим, а другото е да го направим. Защото това, което създава недоверие в ексклузивния договор и у брокерите, защото част от брокерите не вярват в работата с ексклузивен договор. Не вярват дали с купувач и с продавач, защото хората по подразбиране не обичат да бъдат лъжци. А когато обещаваш някакви неща на клиента и не ги изпълниш, ти автоматично ставаш лъжец. Да. И затова е по-добре да не ги обещаваш, за да не бъдеш лъжец. И си казваш, ще работя като всички останали, нали, с договор, който не ми дава ексклузивни права. Какво кара клиентите да не вярват в ексклузивните права? Усещането, което му дава брокерът, казва, ти ми подпиши тук този договор, а пък аз си го продал сам и аз ще ми платиш комисионна. Или аз си купил сам, пак ще ми платиш комисионна. Добре, това така това създава усещане. Аз не знам дали е така, но много често съм чувала брокери, които казват, не знам дали клиента си го мисли. Така ли презентира брокера ексклузивен договор? Я подпиши пък после, Разбира се, че не, но то аз затова ти казах, че хората могат да имат очаквания, ако правят втора, трета, четвърта, пета сделка в живота си, за да правят разлика кой какво им е казал. Ако правиш първата си сделка, ти избираш на усещане или на най-големи обещания, или всъщност зависи тебе какво те привлича. Онзи ден се усетих, че аз всъщност чувам, така да кажа, чувам в кавички, единствено и само клиповете, които имат субтитри. И си казвам, защо така? Защото аз просто чета. Аз съм от този тип хора, които четат. И сега си казах, това ще го оставя настрани, това клипче, защото не мога да разбера, що има такава гледаемост, да се опитам да го чуя. Аз не мога да го чуя. Не мога. Аз го хващам, пак го чета. Има различни хора. Да, факт. Много различни хора и ние трябва да действаме спрямо хората, а не спрямо себе си. И да се опитаме разговорите, съдържанието, което даваме и стойността, която даваме на разговора с клиента отсреща, да съдържа всички възможни начини на възприемане на информация. Аз си представям, че тук за ексклузивния договор, че ако отидеш с идеята да презентираш ексклузивен договор, нали, буквално трябва да направиш представлението на живота си. Защото това е най-високото ниво на взаимоотношение, което можеш да постигнеш в нашия бизнес, респективно трябва да направиш най-добрата си презентация. Затова те питах, така ли презентират брокерите според теб, нали, ексклузивен договор? Скоро си правих експеримент. Пуснах си един личен имот, който брокерите не могат да успеят дълго време да продадат. Ама казвам ти, за мен наистина странно дълго време. Нали? Това е бизнес имот на цена, на която няма апартаменти вече. Okay. И реших да се пусна. Да. Обява. Какви неща ми чуха ушите. Убеден съм. Всеки ми предлагаш да работя само с него. Никой не ми каза каква конкретно работа ще свърши. Щяха да ми правят реклами, видеа. Но това всичко е на телефон. В смисъл не си правила срещи. Всичко е по телефон. Всичко е по телефон. Okay, добре. Всичко е по телефон. Аз на всеки казвах, че имотът се намира в Бургас, аз всеки казвах, че съм в София, никой не ми предложи онлайн среща. Никой! Аз казвам, виж, следващото ниво е толкова просто. Да кажеш на човека, искаш ли да се видим онлайн, кога ти е удобно, кога си свободен. Всички имаме Google Meet на телефоните си. Дори не е нужно да инсталираш каквото и да е. Да. И няма го, следващото ниво го няма. Той разчита с 3 изречения, че да станеш неговия клиент. Няма да стана неговия клиент. Виж как те закотвих на тема следващото ниво и сега почнахме да си говорим. Точно така. Аз мисля, колко е малко левел е много нисък, за да минеш наистина на следващото ниво и да дадеш някаква стойност на тези клиенти. Защото един, ако ми се беше обадил и ми беше казал, дай да се видим, да ми разкаже на практика, защо не мога да продам заведение на ключово място, на цена, по-ниска от един двустаен апартамент. Ти го казваш от гледна точка на продавач, защото си тествала продавач. Да. Аз купувач съм много пъти. Много тежко го изживявам аз лично, когато купуваме за инвестия имоти и когато
нали, буквално с 20 години опит на този пазар, в един момент просто чувстваш изгубен и кажеш, човек, направо, няма никаква идея един нормален купувач как се справя на този пазар. Точно така. И аз съм си говорил с Жорката много пъти, казва, човек, тия хора въобще как издържат? Но умните хора, разумните хора, нали, купувачите, което за мен е от изключителна важност, което ние трябва да им кажем. Виж, аз не искам да купуваш с мен. Аз не искам да ми плащаш комисионна. Просто провери как изглежда да си сам, как изглежда да си с мен или с някой друг брокер. И тук мога да кажа как да симулира. Ще ти кажа два примера. И на едните вече, нали, последния път им казах, мои познати, които познаваме се от 5 години, те от 5 години търсят апартаменти, от 5 години търсят апартамент без брокер, защото не искат да плащат комисионна. Вече последния път, когато бяха видяли наша обява, защото ме познавали, не може ли, нали, да пак без комисионна. Аз казвам, не може. И вече е крайно време да разберете, че вие за тези 5 години цените на имотите в района, в който търсите, защото те търсят там, където аз живеех под наем преди това, са станали двойни. Вие сте платили много комисионни. Помисли следващите 5 години. Колко комисионни още ще изплатиш в ръста на цените? Или пък другото, моя приятелка ми се обажда, ще продаваме един апартамент в района на Манастирски ливади Запад и ми разказва историята на клиента, колко е щастлив, че си е купил без брокер. Купил си бил 300 апартамент, 112 квадрата, шпакловка и замазка за 300 000 евро. Направили много сложна сделка, защото имал 90 000 възбрана и той трябва да ги плати на предварителен договор и тя, нали, като адвокат подкрепя целият процес и цялата сделка и казва до последно треперих, те ще свалят ли възбраната, няма ли да свалят и какво ще се случи. И аз така я гледам и казвам, искам да отидеш и да кажеш на твоя клиент, че ние 5 дни по-рано продадахме на същата улица, същата квадратура, 300 апартамент, обзаведен, да, живяно е в него 10 години, т.е. има нужда от освежителен ремонт, на 212 000 евро. А той си е купил за 300 и си мисли, че е направил страхотна сделка, защото не е платил комисионно. И сега ми се обаждаш, за да го продаваме. Ами няма как, ние сме направили преди месец сделка на 212. Как този имот ще струва 300? Няма да струва, сега ще си го държиш и чака ръста. Тоест, според теб, през сторителинг някакъв трябва да показваме на хората какво е сами и какво е с брокер. Ще има клиенти, които няма да искат да работят. И това е техния избор. Но ние се обединяваме около това, че брокера трябва да го говори това нещо. Брокер трябва да има отношение. Брокер трябва да отдели време на човека, за да му разкаже каква е технологията на сделката, какви са там, така да кажа, подводните камъни, които може да настъпи и да му се случат. Ние му казваме теоретична симулация. Тоест, това не означава, че всички сделки ще бъдат така. Напротив, някой може да направи страхотна сделка. Аз също съм правила страхотна сделка. В Лозенец клиенти на морето. Купих си апартамент за цена, за каквато не можех да си купя гараж в София. И това е натрупан опит с годините и натрупани контакти с годините. Нали, клиенти, които искат да излязат от инвестиция и са готови да продават на... И те ти се обаждат с конкретно предложение. Нали? Искаш ли на теб да го продам? Той не търси брокер. Да. Човека той просто търси сделка. Просто търси клиент и търси сделка. Така че това трябва да се говори. Да останем тук малко на тема, т.е. хем тук, хем малко сменяме, правим лек завой, пак брокер-клиент, обаче пак се връщаме в еволюционно отношение. Аз съм напълно съгласен, че трябва да се говори. То всъщност, аз обичам да казвам, че нашия бизнес е контактен спорт. Колкото повече контакти имаш с клиента, толкова повече можеш да развиеш взаимоотношения, респективно да правиш бизнес с него. А ако стоиш настрани и пасивно чакаш, той няма как да се влюби в теб. Нали? По-скоро трябва да има някакъв контакт. Но, ако трябва да разгледаме взаимоотношенията клиент-брокер през последните 20 години, ти за себе си усещаш ли, че има някаква еволюция, в каква посока е и въобще развиват ли се взаимоотношенията на някакво следващо ниво между клиент и брокер или деградират, защото нали, преди малко говорихме, че ти ми каза, ще разочаровам, но имиджа се е влошил. Каква е според тебе тук историята за последните 20 години в взаимоотношенията между клиент и брокер? Това, което смятам, че категорично сме надградили, е, че умеем да слагаме взаимоотношенията си в рамка. Умеем да ги вписваме в договор, да си стискаме ръцете и да знаем, че и двете страни изпълняваме определени отговорности по договор. Така че това категорично смятам, че е еволюирало през последните 20 години, защото ако преди 20 години никой клиент
нали, или всеки каже, няма ти подпиша договор. Да. Сега вече те са наясно, че подписват споразумение. Част от тях са наясно, че го правят за свое добро. Тоест, един вид се едно, тези взаимоотношения вече са официализирани и това е една от стъпките, от големите стъпки, които са направени. Да, категорично смятам, че това е така. Okay. Обаче отношение от към отношение, нали, разбиране, смятам, че цинизма надделява. Okay. Цинизма надделява и то е ти разглеждаш човека отсреща като поредната сделка или пари. И ако го разглеждаш по този начин, той го усеща. Това е много интересно, свързано с следващия въпрос, който ще се дам. Той го усеща, добре, че го отваряш. и интуитивно се дърпа. Защото, нали, разглеждате като ти отиваш там да му помогнеш, а ти ясно му показваш твоето поведение, че той за теб не е важен. Важна е неговата сделка. Не е важно той какво. И това се усеща много повече от купувачите. Да. Да, му показваш му някакъв имот и му казваш, решавай. Защото ако не си, ти ще е следващия. Това поведение дали се усеща повече при младите брокери, говорим, нали, новите тук в случая, с по-малко опит, или мислиш, че генерално го има заложено в индустрията, даже хора с повече опит си го носят така с годините? Аз мисля, че цинизма струпа с опита. Ти го правиш несъзнателно. Нали, това. Ти просто мислиш, че човека трябва да знае. Тоест, какво не мислиш, следва. че емпатията трябва да се увеличава с опита, а по-скоро, че цинизма се увеличава. И категорично смятам, че в това време, в което скролваш, нали, така, ти живееш така, живия живот е скролване. Всичко искаш да ти се случва много бързо. Мисленето ти е разфокусирано, т.е. вниманието го няма. И ти си мислиш, че това ежедневие, в което ти 20 години си правил едно и също нещо, да купуваш и да продаваш имоти, трябва да ти носи удоволствие? Всеки ден. Трудно е. Никакъв шанс. Аз не казвам, че трябва да носи удоволствие, трябва да умираш от кеф. Затова този бизнес и въобще живота, въобще работата на хората е такава, че с времето ти започваш да си мислиш, че всеки знае ти какво правиш. И започваш да спестяваш много важни елементи. Добре, нека да погледнем на нашето ниво. Ти като лидер на голяма организация, би трябвало с опитът и лидерският ти опит, по това, което казваме, да се увеличава цинизма към брокерите, които управляваш. Тоест, с годините би трябвало все повече неща да смяташ. Добре, ти как мога да питаш това, ти как мога да питаш това, ти как мога да питаш това. Докато аз от комуникацията, която сме водили, виждам, че се опитваш да разбираш процесите с натрупването на опита, за да може да караш системите да работят по-добре. А не с годините единственото, което да правиш е, нали, буквално да ги да им показваш с колко много не знаят. Нали? В този бизнес, въобще в бизнеса с търговия, е колкото повече печелят хората и колкото по-щастливи са хората отдолу, печелейки, работейки за теб, толкова по-успешен си ти. Okay. Обаче, нали, да се върна на това дали се усеща или не се усеща. Усеща се. Тези, които са минавали обучение при менеджер, нали, един същи менеджер преди 10 години, тези, които го минават сега, са много по-обучени. Кои? Сега? Не, преди 10 години. Защото ти си давал една пълен кръговрат на всичко, което знаеш и минаш. Сега вече с времето си кажеш, той това ли не знае, онова ли не знае, нали, аз това няма да му го разказвам, това сега не е важно. Той мисля, че си го знае, това ще го прочете и ще го научи. Това е много интересно, което казваш, да. Това случва и с клиентите, това случва и с брокерите, когато ги обучаваме. Моето разбиране е точно обратното. Аз затова тук оставам и те не всички хора са еднакви, но аз искам да кажа какво се случва масово с процесите. Иначе съвсем логично е да си правиш някакъв собствен анализ и ще кажеш къде грешиш, чак сега се спра малко, да се върнеш една крачка назад, да видиш какво трябва да промениш, за да може да се случват нещата. За мен причината да растеш и да надграждаш е, че трябва да се крие нещо за този процес и то е свързано с връщането обратно. Аз не виждам логика да растеш и да надграждаш при положение, че решаваш да връщаш по-малко. Това означава, че не си пораснал и не си надградил. И ако това наистина е така, че новия менеджер по-зле преподава от стария менеджер,
Значи... Не, един и същи менеджер. Аз просто казвам Да, опита през годините. Извинявай, точно така, правилно. Един и същ менеджер, но ако с годините преподава по-зле, значи той не се развива като лидер. Той означава, че за мен лично означава, че деградира като лидер, защото моето разбиране е, че получавайки повече информация за обкръжаващия свят, би трябвало да я пресъздаваш по-добре. А не да я скипваш, да кажем, това се няма могъл, това не мога, типа това не го ли знаеш, не го ли. Това е моето разбиране. Става по подразбиране. Да, ти може би автоматизирано. Става автоматизирано. Ти обучаваш всеки ден, всеки месец. Както казваш, бързо всяка скроване, година. бързина, точно така. живот. И експоненциалното развитие на този живот те кара и ти да правиш всичко много бързо. Нали? Така, оглеждаш се всичко да се случи много бързо. Една сделка очакваш да се случва много по-бързо. Един въпрос извън този контекст, но свързан с скоростта, която казваш. Ти можеш да споделиш някаква практика при тебе от твоя живот? Как забавяш живота? Имаш ли нещо такова? Защото ако реално наистина приемем, че всичко случва супер бързо, почваме да живеем на автоматична скорост, даже бих го приравнил на ниво зомби, смисъл, нали така, т.е. неосъзнато. Аз обичам да му казвам, липсата на присъствие в ежедневието, нали, вече е 100%. И би трябвало да имаме някакви рутини, някакви упражнения, които да ни заземяват, да ни карат да осъзнаем днес деня, часа. Ето, ние сме с Гери на третия етаж в офис 5, снимаме на 16 април 15:52. Нали, някакви неща, които да ти покажат в какъв момент си. Това, което си казах тази година е, че ще чета всеки месец по една хартиена книга. Ето. Различен стил. И това ме върна в това време... Четенето намаля скоростта. Това съм убеден. Ме върна в това време, в което това беше единствената възможност да получаваш информация, да се образоваш, да учиш. Не, в момента има информация от всякъде. Ти не знаеш коя е вярна, коя не е вярна. Нали? То живеем в ерата на информацията, обаче като не можем да я отсеем, нали, става така, нали, мозъка ни, всичко минава покрай него и всъщност той се обърква и започва да не може да се фокусира, започва да има липса на внимание, започва да има липса на фокус върху разговора, върху човека. Аз самата се усещам и това, което се опитвам да правя, да нямам телефон, когато имам разговори. Защото самата аз се усещам, че ако човека не ми е интересен, защото това случва, няма как. Телефона става много по-интересен. И сега, по принцип, мога да си го позволя. Нали, да кажа на човека, ти просто не си ми интересен, излез, но не искам. Не искам да превъзпитам себе си и да си кажа интересен, неинтересен, сложила си 15 минути, 30 минути разговор. Просто ще приключиш по-рано, но ще приключиш по начина, по който трябва. А най-тъжното нещо на това, за което споделяш, е, че дори спираме да оценяваме нещата, които се случват от нас, около нас и да благодарим. Тоест спираме да се наслаждаваме на живота заради тази скорост. Точно така. Просто ми чувствам, че времето лети много по-бързо. Да. Не знам дали е вярно. Не знам. Аз много се замислих и водих разговор с майка ми. Кажи ми ти, не би трябвало. Ти като стана на 30, така ли ти се струваше там? На 40, така ли ти се струваше, че лети това време? Защото за мен в момента направо хвърчи. Кога се събуждаш, кога отново си легнал, как мина тая вечер, какво се е случило през деня. Абсолютен така... Едно време нощта минаваше така. Сега има дни, които си мислиш, че минават по-бързо, отколкото нощта. Точно така. Окей, затварям лирическото отклонение. Благодаря ти. Връщам се обратно в разговора. Минахме брокер-клиент. Искам да погледнем брокер-брокер. Също много интересно взаимоотношение на нашия пазар. Нещо, което ежедневно присъства. Може би, ако има зрители, които гледат, които не могат толкова в дълбочина да влезнат в взаимоотношенията брокер-брокер в нашата индустрия, но, уважаеми приятели, те са на, как да ви кажа, на изключително висок интензитет в ежедневието на брокерите. Т.е. буквално всеки ден има някакъв казус, който се обсъжда между двама брокери някъде. Добре, че има и обратното. Има благодарственост. Тая дума не знам откъде измислих, но има благодарност между брокерите и е много готино, когато го видя, винаги нещо някъде там, дигам шум покрай тази благодарност, но какво мислиш, ти си наблюдава със сигурност дълго време пътя на взаимоотношенията между брокерите. Там какво имаме като еволюция? Тук категорично мисля, че имаме еволюция в правилната посока. Когато аз започнах като брокер, това, което го интересуваше всеки един брокер, е неговия клиент и сделката. В момента има тая
корелация отново, но има и връзката с колегата ти. Започваш да разбираш, че в много голяма част от случаите не само в сделката ти зависиш от него. Ти зависиш от него въобще да правиш сделки. Да правиш сделки. И това се случва с развитието на бизнеса и с растежа на бизнеса, защото много хора се отделиха да направят собствен бизнес. Нали? Всеки иска да бъде собственик, всеки иска да бъде бизнесмен. И когато се озовеш сам насред тая голяма глутница от брокери, всъщност разбираш, че тези колеги са важни. И в този бизнес не можеш да успееш сам. И какво е важно? Да следваш общи принципи, да носиш обща отговорност към клиента. Много сме далече, обаче сме сложили началото на тези отношения и смятам, че конференцията тази година го доказа, че ние започваме да търсим все повече възможността да правим бизнес заедно. Това беше много хубава вметка за конференцията, която каза, защото истината е, че ако има някаква, както политиците казват, червена линия, нали? Брокери да не подкрепят брокери, една конференция, която явно беше обявена, че се организира от брокери, нямаше да се подкрепи от над 1200 други брокери. Да не кажем, че те трябваше да са повече, но нямаше билети, свършиха местата и така нататък. Което е супер. И исках да те питам, имаш ли наблюдение къде във времето започна да се подобрява този процес? Ти за себе си имаш ли някакъв конкретен момент, нещо, което е помогнало тези взаимоотношения да се подобряват като доверие помежду? Социалните мрежи ни помогнаха с общи групи, някакви там неща, по-близка комуникация. Аз имам много просто обяснение. Okay. И то е именно излизането от малко. Нали? Колко човека в бизнеса са започнали сами? Мисля, че са много малко. Дори не мога да сетя за такива, които са почнали сами. Да. Всички са почнали от нещо голямо. И когато излезеш от това по-голямото, ти започваш да търсиш начин да си осигуриш по-голямото. Тоест това, което си имал. Така. И това те кара да започваш да правиш колаборация с разни други колеги. Колеги са. Да. Ти там си ги имал като даденост. Примерно в Адрес София работят 150 брокера и те са даденост. В момента, в който излезеш, тия 150 брокера изчезват. И почваш да ги търсиш наново. И ти започваш да ги търсиш наново. Влизаш в групи, започваш да организираш ти събития, опитваш се да правиш и да даваш някаква стойност. Хората обаче, това е много трудоемък процес. Нивото на доверие в бизнеса е много ниско. То е много ниско един към друг, много ниско клиент към брокер и всъщност ти, за да минаваш на следващото ниво на доверие, се изисква огромно усилие. А пак се връщам на динамичното развитие на този свят, усилието не е най-силната черта на човека. Ние не обичаме да полагаме усилия така, че нещата да се случват. Ние обичаме да правим и това обичаме да се чувстваме късметли. Да стане при мен еди как си. И развитието на здравната система. Аз предпочитам, като се разболея, да има едно хапче, с което да се излекувам, вместо да полагам усилия, за да не се разболея. И просто това ни е силна страна. Ни е интересно, ни е приятно да го правим. И търсим лесното. Да. И лесното какво е? Да вляза в някаква група, да си намеря съмишленици, да организирам нещо и си мисля, че с 2 събития в годината нещата ще ми се получат. Няма да им се получат. Това са отношения, които са градени дълги години. Дълги години ти трябва да даваш среда. Но все пак във времето ти казваш, че това има позитивна посока на изграждане на доверие между брокерите. Защото е нужда. Тоест, че е на много по-високо. Защото е нужда. Как правят иновациите? Нали? Създавам някакъв продукт или услуга, която да направи живота на хората по-лесен. И те всъщност това правят. Търся да си улесня живота. Добре, и отиваме да погледнем към брокерите, които така ще го кажа, стъжняват живота дори на някои брокери, които са на този пазар днес, 24-та година, създават фирми, развиват ги даже включително. И ако трябва да се обръщаме към имиджа, за който говорихме в началото, който ти сподели, че той според тебе е надолу, най-вероятно те оказват много голяма роля върху това нещо. И пак за хората, може би, които са извън центъра на индустрията,
те може би не знаят, че има толкова голямо значение на такъв тип брокери и че съществуват в такъв мащаб и че ако примерно има 10 000 таксита, копърките в София, копърките примерно са 400, нали? При 10 000 брокера, примерно копърките може да са 2500, не знам. Но факт, че това нещо определено влияе на цялата индустрия, от една страна, от друга страна влияе индивидуално на брокери, на компании и така нататък, защото много често в конкретна сделка влиза брокер, който единствената му цел сякаш е да разруши сделката, защото той така или иначе няма сделка. И тук тръгват едни комуникации, па брокери, па адвокати, па менеджери, па това, па онова, да се чудят как да се справят с този брокер, който той няма никаква идея как трябва да сглоби тази сделка. Единственото, което му идва на къла е да пречи. Аз не мисля, че само при брокерите го има това. Убеден съм. Тук някак си е лесно. Но ние си гледаме нашата си. Лесно е да станеш брокер и затова брокери стават всякакви хора. За съжаление, имиджа на професията от към желана професия също не е особено висок. Много голяма част от брокерите са станали брокери просто защото нямат какво да правят. Факт, съгласен съм. И всъщност, ако целенасочено ти завършваш тази година и искаш да учиш графичен дизайн, колко хора искат да учат за брокери на недвижими имоти? Най-вероятно са много малко. Къде да недвижима собственост, със сигурност са по-малко, отколкото графичен дизайн. Точно така. Да. А пък за счетоводители и финансови директори да не говорим. Нали? Това е във времето, в което аз трябваше да уча висше образование, беше тема номер 1, защото счетоводител останал без работа няма такъв. Да, то си е занаят. Не, че нашето не е. Точно така. Просто е различна информираност. Без който не може в тази ситуация. Докато без брокер може. И то се доказва в определено винаги съм го твърдял. Да. Така че но и тогава вече се случва така, че ти искаш да работиш някаква работа, която си мислиш, че лесно се валят пари. Мислиш си, че ще направиш 2 клипа и някой ще се обади, за да станеш. Няма да стане така. То няма да стане така. Идва брокера, ето ти каза и 2019, 20-та, втората половина, 21-та, 22-та беше така, до средата. За един апартамент имаше много клиенти. И знаеш, че винаги имаше разочаровани брокери. Нормално, защото той не е успял да купи имота със своя клиент. И разочаровани клиенти. И разочаровани клиенти, така. Обаче, поведението на брокерите и на клиентите се делеше на две. И то продължава да се дели на две. Едните са, понеже знаят правилата на пазара, познават пазара, знаят точно как се случват нещата и когато не успее да направи сделка, преминава към следващата. Другия е, единственото, което го интересува, е да отрови живота на максимално много хора. И се почва. Па брокери, па оплаквания, па имейли, па обаждания, па управители, па това, па онова. Тя сделката отдавна я няма. Сделката отдавна е приключила, обаче той фокусира следващите си 3 месеца в това да отрови живота на всички брокери, които са свързани с тази сделка, която той не е могъл да направи, поради определени причини. Честно казвам, на моята философия... Това как работи в твоята глава? Моята философия е, че неща, на които не можеш да влияеш, не се занимаваш с тях, те не те ядосват. И просто с няколко изречения се опитвам да обясня каква е ситуацията, който разбрал. Не продължаваме нататък. Но тук е важно не да няма разочаровани брокери, защото то разочаровани брокери винаги ще има. Няма как ти. Може много да искаш да направиш сделка и твоите клиенти много искат да направят сделка, но не се случва. Просто не става. По ред причини. Понякога и продавача не иска да продаде на твоите клиенти. Но това отсреща също трябва да го приемеш, че само защото ти имаш някакви правила, не можеш да накараш човека да продава на тези хора, защото той не иска. Но тук е много важно да разбереш клиентите, купувачи, какви са. Дали са такива, които чакат живота да им поднесе най-правилното решение в правилния момент. И за тях не е важно да ги натискаш. За тях е важно да им кажеш, че купувача на този имот може да е този, който ще дойде на следващия оглед. Но решението остава тяхно или такива, които тая сделка за тях е на всяка цена. И дето се казва, вадиш дебитната карта и депозираш вместо него на място. Защото аз сега се чудя, като минаваме на следващото ниво, кога брокерите ще ходят с автомат на оглед? Лошо няма, ето виж една добра идея, която излезе. Не знам, но депозираш и влизаш в преговори с клиента. Така че ти трябва да знаеш, тук не си важен ти, а важни са какви са твоите клиенти и как трябва да подходиш спрямо тях, така че те да имат сделка. Ако те имат сделка, ти ще имаш сделка. Тук мисля, че говорим за съвсем други брокери.
Супер си права, но просто говорим за съвсем различни много брокери. Такива и аз не знам как. Аз дори не знам там, където нещата са много ясно регулирани. Примерно в етажната собственост. Колко дела има, не съм запозната, импровизирам, колко дела има такива, в които си изгонил съсед, който не ти харесва. Защото това ти го позволява етажната собственост. Не знам дали има такива. Или ако имаш, са някакви на пръстите на ръцете ми. И сега как ни да ги изгоним тия брокери? Никак, просто трябва да внедрим изисквания в професията и да ги спазваме. Защото ние сме много силни на това да наблюдаваме другия дали спазва изискванията. А пък, че ние не ги спазваме, това не е важно. За нас е много важно и то е за хората, не е за брокерите. Да има рамка, обаче тя да е за другия. За теб да няма такава. Ако ти правиш нещата както на теб ти харесва, всичко ще бъде наред. Ако другия прави нещо, което на теб не ти харесва, тогава вече той трябва да е затворен в рамка. И е много трудно да ги изкараш. Което е пагубно и за обществото, и за индустрията. Да, и за това случва и това, че е такъв имиджа. И аз не мога да кажа, че клиентите понякога се разочароват от неща, които наистина не зависят от нас. Абсолютно 100% факт. Да. Което е наистина всеки път, когато се случи в някаква такава ситуация, просто съм... Аз имам личен приятел, който ми се обади миналата седмица и искаше да вземе един апартамент под наем. И аз му казвам, разбери, наемодателя живее в чужбина и иска жена. Малък апартамент. Иска сама жена. Ама ние не можем да кажем, че... Как ще кажеш? Ти си Иван Иванов, примерно. И на твоя договор ще пише Иван Иванов. Как да я излъжеш? Какво да кажеш? И това е нейното изискване. Съжалявам ето предния пример, в който ти кажеш, искам за мен да има правила, но аз мога да ги нарешавам. В смисъл, за другите към мен да има, но аз мога да ги нарешавам. Факт. Да. Инвестират ли брокерите в себе си последно време? Ами на мен ми се запомни от конференцията едно изказване на Дон Вотера. Той казва, сега брокера, като е платил 100 лева за конференция, ще седи до края, ще стои още как. За да чуе, има някакъв напредък. Много малък. Много малък. Нейчо може да каже какъв генерално е бил интерес към конференцията, но брокерите не обичат да инвестират. Дори не само за конференцията, има изключително много курсове, книги. Точно така. Не обичат, или ако дадат 20, 50, 100 лева, те очакват да има ужасно голяма стойност това нещо. И това пак, ние много си говорим за брокерите. 100 лева равно 50 хиляди, примерно. Точно. Обаче това не е само за брокерите. За хората иска да е нещо, ако ще съм инвестирал в това, то трябва да ми даде стойност. А стойността пада, именно защото има страшно много обучения. От всякакво естество. Да. И другото, което пък е ключово за... пак е човешко, но в нашия бизнес много се наблюдава, е... Аз как мога да гледам някой, който е много успешен, без да знам реално той колко е успешен. Този сектор, ти реално не знаеш кой е успешен и кой е неуспешен. Сега някой може да ти разказва и да се снима клипчета, че той е най-белия на този свят, ама това дали е така? Никой не знае. Имам една любима компания, най-вероятно знаеш и много от зрителите знаят, така като се събираме с част от кредитните консултанти на пазара. И се получава изключително свежа вечеринка в повечето случаи, защото освен смеха, забавлението и така нататък, става едно голямо съревнование на тема резултати. Обаче най-якото нещо, и аз това го казвам и винаги хора, няма да си представя как ви завиждам, че говорите с реални цифри. Точно така. Защото тяхната индустрия там е изкарана на масата, всеки, който надникне, си я вижда. Ти колко направи. Първото място този се качил, он е удвоил. Той първия сега ще ни гледа и после ще ни такова, че как може да говорите за първото, то е само за мене. Но истината е, че могат да си говорят с цифри и всъщност разговорът е много реален, много практичен. И първия винаги казва, момче, я се виж къде си, бе. И има право. Има право, защото те гледат реални данни. Докато в момента социалните мрежи и нашия бранш имат един много голям проблем, че създават нереални очаквания. Нереални очаквания за работната ръка, нереални очаквания за клиентите от среща. И така. А нереалните очаквания тогава става такъв сблъсък на интереси и е невъзможно да...
Това е най-големия проблем. Аз често говоря за това нещо, като сравнявам бизнеса и спорта, че в спорта няма как да обясняваш, че си голям, защото като излезеш на терена се вижда, че си шматка. Докато в бизнес, особено в нашия бизнес, който няма данни, обясняваш, че си голям и никой не разбира колко си голям. И всъщност най-големия бък според мен в този бизнес и това, което пречи на саморегулацията, защото ако погледнеш реално, кредитните посредници саморегулират. Това е защото има данни. А при нас най-големия гаф е, че няма данни и всеки може да е много велик. И ти спомена, точно вчера видях един негов пост, че Инстаграм го научил човека, че много хора губят много повече време да показват колко са успешни, вместо наистина да бъдат успешни. Наистина да правят нещо, което да ги направи успешни. И това за себе си казвам. И си говоря с пиарите и си питам, нещо ма няма никъде. После, аз кога да го намеря това време да ме има някъде? Няма как. И трябва да избера да бъда ли там или да не бъда. Ако бъда там, тази работа кой ще я свърши? Значи съм дълбоко признателен, че отдели от времето си да си тук. Между другото, това е първия подкаст, в който участвам. Жестоко. Жестоко, Ево. Благодаря. Така си мисля. Да, супер. Само да затворим една тема, която мислех да отворим, но ти много ясно ми показа в разговора, че нямаш много интерес към нея, но все пак брокера и камерата. На тая тема така финални някакви мисли. Защото нали говорихме малко по-рано. Напротив, аз имам много силно отношение към това. Аз мятам, че клиентите избират такива, с които ще им бъде приятно да комуникират. И това могат да го видят през камерата. Могат да го видят през камерата, но когато снимаш, ти трябва и да му напишеш отдолу какво казваш, защото нали, той човека може да не те чува, само да те говориш за субтитриране видеа. И точно така. Да. И определено смятам, че в този динамичен свят е много ценно да бъдеш и на камерата. Въпросът е да не прекаляваш. И въпросът е да не снимаш един имот 15 минути вътре. Клиента няма да го изгледа. Той няма, как да кажа, нервите му не издържат въобще 15 минути да гледа 1000 видеа по 15 минути. Това е заетия човек като теб или визираш всеки? Аз мятам, че това е с всеки. И тук вече има ценна статистика и може да се види колко от видеята, колко време се гледат. И всеки си знае, нали? Вие сега като пуснете в YouTube, знаеш каква е ангажираността на аудиторията. И според мен е много важно да хванеш ключовите моменти, да кажеш онези неща на клиентите, които са важни, ако наистина не искаш да му губиш времето. Ако трябва да дадеш съвет на брокерите, така пак от гледна точка на все пак много данни, които имате и така нататък, ако говорим за брокера и камерата, видеа имоти или видеа лична презентация и респективно къде е баланса между двете? От всичко. Трябва да има от всичко. Баланса е да си ясно определил какво ще правиш. Днеска, утре, други ден. Каква е аудиторията? Когато го казваш само за да се гледаш ти самия колко си готин и как никой друг не трябва да те засенчва, ти не си полезен. Въпросът е, когато правиш нещо, ти го правиш под формата на презентация. Да, може да е за 3 минути, но когато правиш презентация, какво е важно? Да знаеш каква е аудиторията и какво искаш да им кажеш. И ако имаш тези 3 неща, ясен план какво ще правиш, каква е аудиторията и какво искаш да им кажеш, тогава го правиш. Но ако това ти е целият ден, в който ти цял ден нещо да снимаш, за да говориш на някой и да разчиташ да попадаш на по-голяма аудитория, това просто не е моето. Това може и да работи, но не е моето. И смятам, аз като потребител на такова съдържание, че разбира се, че човек никога не трябва да изхожда от себе си, но аз смятам, че това не е въобще рентабилно. По никакъв повод. Последна тема, на която искам така набързо да обърнем внимание, но според мен тя е също част от еволюцията на пазара, от естественото развитие на пазара. Ние вече засегнахме единия играч, така да кажем, който се появи на пазара. Първо, това е появата на кредитните посредници. Като казвам появата, нали, по-скоро визирам по-динамичното развитие на тази индустрия, защото те са нали, от много години на пазара, но има съответно и там някакъв пик, т.е. излезе бизнес ниша, която позволи да се заеме от много повече участници на пазара. И втората е така наречените iBuyer. Това са реално брокери, активни брокери, компании и така нататък, които или се реформират, трансформират или пък нищо не правят, но почват да се занимават с директни покупки на недвижими имоти. Две направления в нашия бизнес, които са пряко свързани с нашия бизнес, които под някаква форма повлияха върху
начина, по който изглежда пазара. Твоето виждане в тия две направления, какво е? Как видя през годините на места на тези два паралелни лъча, да речем, с пазара, които вървяха? След мога да кажа, че те винаги са съществували в такъв обем, но винаги е имало брокери и компании, които купуват с цел да препродават, както има и такива клиенти. Тук ключово е колко си смел и колко можеш да боравиш с информацията. Защото ние за балон чуваме от 7 години. 7 години се говори за балон. Да, 17-та бяха и ако първите. теб те е страх, ако ти не се чувстваш уверен в твоите възможности, ти няма да правиш тая крачка. И тук има и диверсификацията на риска. Нали, такива, които пък купуват в ново строителство, влагаш много по-малко средства. И съответно можеш да правиш продаж. Но, как да кажа, според мен това е незначителна част от бизнеса, така че да я коментираме, но пък смятам, че успешните брокери задължително трябва да правят това. За да могат да походят в обувките на клиентите, Точно да потреперят. Защото аз го виждам. Нали? Ние имаме компания, която купува и даваме възможност на нашите служители да купуват заедно с тази компания. И когато един брокер купи, повярвай ми, той после е 3 пъти по-ангажиран в продажбата и прави неща, които никога няма да направи, ако не е той самия клиент. И тогава вече се вижда ангажираността и се вижда и ползата от това 100%. да се случва. Така че моето мнение е позитивно, към това смятам, че е много малка част от пазара. При всички положения просто го включвам като част от еволюцията, която така понабра скоро също след 2020 година и наистина под някаква форма може би доразви, ще кажа, защото факта, че повече брокери преминават през сделка, защото пазара дава възможност, малко или много подобрява тяхното ниво като брокери, както казахме, защото вече са походили. Аз ще разкажа една лична история. Нали, малко мина много време, но както знаеш, аз съм била в регионален менеджер на Бургас и една от най-добрите ми консултантки като брой сделки. Всъщност още бях менеджер на кантората и тя прави страшно много огледи, страшно много сделки, няколко години подред е първа по сделки и идва момента, в който ще продават апартамента на майка и баща й. Правим сделка. Тя чете този предварителен договор пред клиенти 1 час и задава въпроси. И аз я викам от стаята и казвам, няма да казвам как се казва, но... Колежке, ти за кой пореден път четеш този предварителен договор? Какви са тези въпроси? Това са някакви стандартни неща. Ти до сега не си ли го прочитала този договор? И тя казва, ще бъда честна. Аз за пръв път го чета. Значи всичко това е разбираемо. Години наред първа по брой сделки. Да. А чете договора чак когато е клиент. Когато дойде сделката. Така че човек трябва да се поставя в обувките на другия. Да, за да може да мисли адекватно, а не само да казва трябва или така се прави. На финала на нашия разговор, Гери, мислиш, че има, в контекста на това, което говорим, а и като цяло има някаква тема, която не засегнахме и мислиш, че е добре да обърнем внимание, така докато сме пред камерите? Има ли? Не знам. И доста неща минахме, мисля, доста неща изговорихме. Но все темата пак, ако нещо така е останало в главата ти неизказано, може би, с което може да приключим. Ако няма, значи сме си свършили перфектно работата. Перфектно дали сме свършили, ще кажат зрителите, така че... На следващото ниво. На следващото ниво. Супер, много ти благодаря. Мисля, че наистина докоснахме теми, които аз лично не съм виждал да се говорят никъде. Мисля, че би било интересно както на брокери, така и на хора, които наблюдават пазара отстрани като интерес, като любопитство или респективно като преки участници под форма на купувачи, продавачи, инвеститори. Много ти благодаря още веднъж и че сподели също и лични истории и така някои директни твои мисли за индустрията, за брокери, за клиенти. Убеден съм, че това ще бъде изключително полезно съдържание напред във времето. Надявам се. Успешна 24-та, Q1 мина, сега те първа така навлизаме яко в годината и се надявам пак да се видим да поговорим. Благодаря, успешна е на теб, успешна е на всички колеги. Благодаря, до скоро.